Здравейте, драги приятели, аз съм Илян Мърнов от Flashgate. Вечер е. И си мисля, поради неща, които разговори с хора през деня, се замислих и реших да споделя с вас мнението ми, без да съм... Реално мнението ми се възира на това, че нямам опит с това. Какво мога да ви кажа за кредитите, когато говорим за бизнес? Бизнес кредити. Тъй като България, не знам защо точно, но е страна, в която е доста прието хората да използват кредити. Трябва ти пари, буквално съм чувал за хора, които взимат кредит за да отидат на море. Нещо, което аз никога не бих си позволил. Просто принципите ми не го позволяват. Ако аз не мога да отида на море, защото нямам достатъчно пари, ами, значи не мога да отида на море. Няма логика в това да взимам кредит, за да ми е после още по-трудно да имам пари. Различни са нещата обаче, когато говорим за бизнес. Защото веднага се сещаме, даде, аз ще взема кредит и ще купя оборудване. Или ще складирам стока. Или ще наема човек. Каквото и да е. И благодарение на това нещо, аз всъщност ще мога да си изплатя кредита и да спечеля пари, да имам печалба, да завъртя колелото. Най-вече хората мислят за бизнес кредит, когато стартират, най-вече, или когато им е трудно. Моето мнение е, че това не е добра идея. После ще вляза в малко повече подробности, ще ви дам някои съвета все пак, ако го правите, как да мислите за това нещо, но моята идея е, че ако стартираш бизнес и мисълта ти е следната, само ако имах тези пари, щях да направя какво си, значи със сигурност нещо някъде куца. Защото дори ако ги нямаш тези пари, но наистина разбираш от бизнес и наистина има голям шанс това нещо да проработи, ти ще знаеш как да го обясниш и на кой да го обясниш, за да ти даде тези пари, без да стига до официален кредит от банка или от някакви други съмнителни организации. Да. Но по-вероятно е да стартираш бизнес, който няма нужда от такава инвестиция, че трябва да търси пари от някъде другаде. И не веднъж в този канал съм ви давал пример с различни бизнеси и различни хора, които са стартирали на практика без някакъв значителен капитал. В смисъл, примерно капитал 50-100 лева. Да ти трябват хиляди, за да започнеш един бизнес, най-вероятно нещо куца в целия план. Все нещо куца. Няма как, ако ти имаш толкова добра бизнес идея, че ти трябва 20 000 лева, тя няма как да е толкова добра, защото ако ти беше толкова добър в идеите, вече щеш да си измислил поне 5 неща, за които да си направили по 5 000 лева и да имаш 25 000 лева. Разбираш ли? Така че вероятността да си измислил нещо гениално, за което ти трябва 20 000 лева, а ти имаш в джоба 200 лева, е изключително малка. И в същото време да не можеш да направиш нищо, чрез положени усилия, да стартираш. Оттам започва негативното ми мнение за това човек да бизнес, да тегли кредит. После следващото нещо е, хората рядко се замислят за последиците. Да, едно нещо е да върнеш кредита, защото естествено има интерес. Има лихва, която трябва да върнеш, плюс парите, които си взел. И за да има въобще някакъв смисъл, трябва да имаш и печалба. Окей. Това до тук вече е рисковано. Но тук се доближавам до първия съвет, който искам ти дам. Ако все пак си решил да взимаш кредит, за да стартираш бизнес или за да си разшириш бизнеса, вземи кредит и имай такъв план, че ако това, за което взимаш тези пари, нали, ти ги взимаш с цел някаква инвестиция, нещо ще купиш или за нещо ще платиш, направи така, че ако ти вземеш тези пари и купиш това нещо, но нещо се случи с това нещо, ти пак да можеш да се оправиш. Давам ти пример. В нашата фирма не всички,
Но някои имаме нужда от мощни компютъри. Не мощен компютър за мен е до 500 лева. Не мощен. Мощен компютър може да стигне до 3-4 хиляди лева. Това е мощен компютър. Ако ти имаш компютър, който горе-долу ти върши работа, обаче си казваш сега, ако взема кредит и ще взема по-мощен компютър, за да мога да работя по-бързо, първо по-добре е да си изкараш парите с по-стария компютър и след това си вземеш нов, без кредит. Но по-големият проблем е, ако изтеглиш кредит и си вземеш нов и продадеш стария, за да събереш още пари, да си купиш новия и да бъде много готин компютър, защото ти ще искаш и готин стол, и готина мишка, и готина клавиатура, и готин монитор. Добре, хубаво, направил си го. Нещо се случи. И спреш да го имаш този компютър. Представиш, че е лаптоп, защото това са напълно нормални цени за лаптоп. Не ти говоря за някаква страшна машина, говоря за лаптоп. Обаче си стървеш раницата и се пръсни целия, се потруши. Или пък ти го откраднат. Какво правим тогава? Значи, теглил си кредит, дължиш тези пари, плюс лихвата, плюс ги нямаш, плюс сега нямаш как да ги изкараш. Разбираш ли откъде ми бил притеснението? И затова казвам, ако теглиш кредит, то трябва да е с такава идея и такъв план, че дори това, което взимаш с този кредит, да бъде компрометирано, да бъде унищожено, загубено, откраднато, счупено, ти пак да можеш да се оправиш. Окей? Okay? Сега, ще кажа нещо позитивно. Ситуация, в която един инвеститор беше казал, в някакъв подкаст го слушах и каза, най-добрият момент, в който да търсиш инвестиция за твоя бизнес е точно тогава, когато ти нямаш нужда от инвестиция. И е изключително прав. Давам ти пример. Представи, че бизнесът ти върви много добре. Върви си добре, ти можеш да събереш пари или пък директно имаш си капитал, за да инвестираш в нещо голямо. Имаш капитала. Това са пари, които си спечелил, изработил, събрал си ги, стоят във фирмената сметка. Ти вече си платил данъците върху тях, примерно. Да речем. Стоят си там. Защо точно тогава да вземеш кредит? Да речем, че имаш 80 000 лева, малък бизнес, работил си, върви ти добре и събрал 80 000 лева в банковата сметка. Може да похарчиш 50 000 за някаква много интелигентна инвестиция, която ти направи много пари. Тогава се заслужава да вземеш кредит за 50 000. Сега ще ви кажа, чакай малко. Какъв е смисъл да взема кредит при положение, че имам парите в сметката и мога на момента да го купя? Ами, има нещо интересно при кредитите. Когато изплащаш кредит, сега тук не съм абсолютно запознат с всичките детайли, но парите, примерно взимаш банката 50 000 лева, те влизат в банковата сметка, това не са облагаеми пари. Облагаеми с данък. Разбираш ли? Всъщност, можеш да се възползваш от тези пари, за да направиш инвестиция. И тази инвестиция ти направи повече пари, но те не са облагаеми пари, което означава, че спестиш доста от данъци. Ето как. По-интелигентно е да вземеш кредит тогава, когато нямаш нужда от него, за да се възползваш и наистина да направиш най-интелигентна инвестиция. Другото нещо, което много хора подценяват, и то е да бъдеш абсолютно на свето. Абсолютно на свето означава да си плащаш данъците, да издаваш фактура за всичко, да взимаш фактура за всичко и така нататък. И въобще да имаш фирма. Защото има много хора, които си казват, абе, виж сега, никой няма хване с това, което правя. За какво ще да правя фирма, да плащам данъци, осигуровки, не знам си какво, не знам защо. Да си работя така. Няма как да му усетят. Тогава обаче проблема е, че ти нямаш легални приходи, нямаш официални, официални приходи нямаш. Или ако имаш фирма, обаче се движиш по-начерно и укриваш приходи, за да не плащаш данъци, тогава като отидеш в банката и пускаш 20 000 лева, ще ти кажат, абсурд, ти имаш 5 000 оборот за една година.
оборот, не печалба. Как да ти дам 20 000 и да вярвам, че ще ми го върнеш след година? Това няма как да се случи. Разбираш ли? Та, хората малко не се замислят за тези неща, когато се виждат финансите, когато предвиждат какво ще се случи. Но другата ситуация, да вземеш кредит тогава, когато няма как да се оправиш без парите. Без някакви пари. Мога да вземеш от приятел. Но истински кредит да изтеглиш, за да излезеш от трудна ситуация, без никаква гаранция, че следващия месец първо няма да дойде пак същата трудна ситуация, това е абсурдно. Пример. Трябва да си платиш найема за офиса, той е висок, тока, който е висок, заплащаш ти осигуровките. И ти решаваш да стеглиш кредит за това. Виж сега, по-добре не си плащай осигуровките, не плащай ДДС-то, нали не че е съвет. Но не ги плащай, плати ги след месец, ако мислиш, че имаш повече пари, ще имаш някакви минимални лихви. Но да вземеш кредит, да платиш по-високи лихви и да дължиш на банка вместо на държавата, е по-голям проблем. Доста по-голям проблем е. Така че аз не бих теглил кредит от банка, когато имам нужда от пари, за да изляза от някаква трудна ситуация. Не бих теглил пари от банка и ако нямам някаква ясна опция, как бих се справил, както казах, ако това, за което тегля кредит, изчезне, щупи се, повреди се, откраднат ми го, гръмне, изгори, каквото и да е. Вярно, аз съм доста консервативен в тази насока, но не мога да кажа, че менажирам пари супер добре. Не мога да кажа такова нещо. Има хора, които са изключително стриктни, точни, ясни. При тях една стотинка няма кривване, всичко се записва. Искаме се и аз да бях такъв. Не съм такъв. Искаме се да нямах, да може да ви се похваля в това видео и да ви кажа, аз никога нямам финансови затруднения. Е, не мога да ви го кажа. Понякога и аз имам финансови затруднения. Може и да, да е по-често, отколкото ми се иска. Може и по-често, отколкото ми се иска да имам добра идея, за която ми трябват някакви пари. Но някакси така съм си вкарал вътре в съзнанието, че ако имам добра идея, тя сама ще се спечели парите. Ако имам нужда от оборудване, то само ще си спечели парите преди въобще да съществува. Буквално познавам човек, който е продавал услугата да запише професионално видео за бизнес. Платили са му. Всъщност не са му платили превъртено. Отишъл е, снимал го е с един iPhone, платили са му на момента, почна да го обработва, видява, че нищо не става, взел парите, отишъл, купил си камера, върнал се в бизнеса, снимал наново това, което е трябвало да снима, тогава го обработил, предал го е. В крайна сметка е бил на нула. Само че вече има оборудването. Звучи абсурдно, но има хора, които не снимат тази способност да се продават. Дори да знаят, че няма как да станат така нещата, в смисъл, че няма наистина да се свършат работата добре, те могат да се продадат и така да замажат положението, че всъщност да вземат парите за това, което трябва да купят, а това, което трябва да купят, да им трябва за да вземат парите. Разбирате ли? И това ми се струва много по-добра опция, отколкото да теглиш кредит. Освен това, кредитите са нещо, в което, както казах, в България някакси много прието. Не, че в чужбина не е, но тук защава нещава хората теглят кредит. Ако ти започнеш да правиш така, кога ще имаш спокойствие? Кога ще спреш да дължиш? Защото като свърши месец и като кажеш, имам чиста печалба 5000. Не, нямаш чиста печалба 5000, ако дължиш 15 000. Тогава имаш чиста печалба минус 10 000. Нали, 15 минус 5 става 10, които дължиш минус 10. Това ти е чиста печалба този месец. И ако следващия месец направиш още 5, не си направил 5. Ти си направил минус 5, защото ти остават още 5 да платиш. Така че парите, които печелиш, да не ги печелиш наистина, е кофти. Сега, напълно разбирам, че има хора във всякаква ситуация. Аз давам съвет на база моите разбирания,
на база това как аз виждам нещата и разбира се, че може някой ден и аз да опра до кредит. Не ми се е случвало. Но да речем, че може да се случи. Просто бъдете изключително внимателни. Но първото нещо, което ви казах, мисля, че е най-важното. Не за друго, а защото в този капан попадат най-много хора. Човек без опит в бизнес решава, че има гениална идея и само ако имаше парите. Пак казвам, ако ти по принцип имаш толкова гениални идеи, до сега ще си направил достатъчно пари, че като ти дойде нова идея, да инвестираш в нея. Аз лично това правя. Знаете, фирмата Flashgate LLD е създадена през март 2018, ако не се лъжи. Реална инвестиция в оборудване или нещо такова, или офиси, или какъвто и да е разход по тази фирма, освен около 150 лева за създаването на фирмата, не съм имал. Създадох фирмата и веднага издадох първата си фактура. Беше за 1000 евро, се спомням точно. Защото трябваше да чакам да мине регистрацията по ДДС и така нататък. Та, в момента, в който регистрирах фирмата, издадох фактура за 1000 евро. След това започна по-активната работа. Работих. Започнах да наемам хора. Започна да се разраства мъничко. Започна да има все някакъв капитал. Тогава една от двете камери се повреди, не можеше да се оправи, не си заслужаваше. Купих нова с парите, които аз вече бях изработил. Впоследствие наехме офис, това е документирано, има видеа за този офис, офиса, който е офиса, тук не съм в офиса. Това са значителни разходи и периодични разходи, защото всеки месец наем и ток. Тока е брутален, защото е бизнес. В смисъл, индустриален ток. Всички пари, които съм вкарал, са били пари изкарани от самия бизнес. В смисъл, са генерирани приходи от бизнеса, са отишли за развитието на бизнеса. Ако остане нещо за мен, супер. Колкото повече остава, толкова по-добре. Но аз да изкарам от джоба си, за да инвестирам във фирмата, не съм го правил. Трябва ми някакво оборудване. Не изкарвам от джоба си. Взимам от изкарваните от фирмата пари. Това е. Това ми е съвета. Така че, не знам колко успя да бъда полезен. Не съм се структурирал като да се направя някакъв сценарий с топ 10 съвети. Може някой ден да го направя, свързан с кредитите. Просто не съм... Винаги съм се държал на страна от тези неща. И ви гарантирам, че е възможно. Не е лесно. Понякога ти трябва малко повече пари от тези, които имаш. Ако ти си стабилен човек и хората ти имат доверие, все ще имаш някой приятел, който ще изкара 1000, 2000, 5000 лева, 10 000 лева, ще ги даде. Без притеснение. И ти ще му ги върнеш. Няма проблем. Ако си стабилен човек, ако може да се вярва. Така че да прибегнеш до банка или други такива институции и организации, просто защото имаш добра идея, почти сигурно е, че ще катастрофираш. Така че по-добре не е. Мисли за тези идеи, които не изискват пари, или мисли за това как да реализираш идеята без пари. Възможно е, винаги съм го правил. Винаги съм мислил по този начин. Така че бъдете внимателни, мислете добре. Коментирайте в долу под видеото, какво мислите за това, което ви казах? Мислите ли, че съм прав? Мислите ли, че греша някъде? Опровергайте думите ми, защото по този начин може би аз ще науча нещо ново, ако мислите, че греша някъде, ако давам неправилен съвет или пропускам някой факт. Пак казвам, не съм експерт, но ще съм благодарен на градивна критика. Но най-много ще се радвам, ако се замислите. Дали съм прав? Просто защото, особено ако човек има семейство, трудни времена са в момента и да се вкараш в още един периодичен разход, задължаващ,
притеснителен, защото аз мога да оставя офиса. Ако се наложи, мога да затворя офиса, мога да спра да плащам найма, мога да спра да плащам тока там, готово, спирам. Или месец през месец, това е. Какво обаче правим с кредита, ако имах? Не мога да дам на банката един месец през известие, че спра да не плащам кредита. Нали? Това не става. Така че, мислете, разсъждавайте, интересувайте се, но не мислете, че това, което изглежда най-лесно, е най-добрата опция. Съвсем скоро ще се видим в следващото видео, което може би няма да е вечер и няма да съм в кухнята. Така че, до нови срещи, приятели! Чао!